Чудил ли се каква е разликата в мисленето на някой, който е победител? Все пак победителят е само губещ, който е решил да се опита още веднъж. Ако да, това видео е за теб. Всеки ден качвам видео, в което показвам моят път към това да рестартирам живота си и да постигна мечтите си. Без да лъжа и без да мами. Показвам точно това, което се случва. Как се справям, какво научавам и те уча и теб, за да можеш да се справиш в твоя живот. По пътя също разказвам и моята история и как аз стигнах до тук, обяснявайки всяка една грешка и всеки един урок, за да можеш да се получиш ти от мен. Ако не си изгледал останалите видеа, ти препоръчвам да ги прегледаш, за да може това видео да прави повече смисъл. Днес е 3 януари, или трябваше да бъде. Събудих се сутринта в 8 часа. Не успях да стана по-рано, но това не беше зле. Докато стана от леглото, беше станало към 8:30. Веднага се изкъпах и отидох да закусам. След това медитирах и като цяло просто нямах енергията да правя нищо. Това се повтаря отново и отново. Просто съм изморен, без значение колко спя, без значение колко дрямам, без значение колко си почивам. Затова отворих клип в YouTube и просто легнах и гледах. След това тръгнах за работа и четох по пътя. Смяната обаче беше много лека. Като цяло започна бавно, чак половин час след като започнахме работа най-накрая дойдоха хора. Преди това трябваше да правя всевъзможни простоти. Като цяло 2 керамични чаши бяха заклечени в други 2 керамични чаши и трябваше да ги чупя, за да може да изкарам тези вътре. Този тип неща. Като цяло нямаше нищо за правене, затова просто се шегувахме напред-назад. С едно от момчета даже си направихме един бърз спаринг. Беше много забавно. След смяната се прибрах и легнах да спя. Просто нямах никаква енергия за нищо друго. Като станах, качих ден 17 и отидох на работа. След работа отидох, видях нашите и докато легна да спя стана 1 часът. Затова не записах това видео. Но ще говорим за вчера, малко по-нататък, защото сега е време за урок. Говорихме за мисленето на победителя. Какво е то? И ще ти го обясня така. Победителя винаги вижда неща, които не е правил досега, като предизвикателство. Неща, които не е постигнал или които някой друг прави, не като нещо страшно, а като предизвикателство, което да постигне. През 23-та година имах мисленето на победител. Разказвал съм тази история, но ще я мина отново. Боряна, тъй като тя е боксерка, ми беше казала, че бяга всяка сутрин в 5 сутринта и бяга 5 км. Всяка една сутрин. Момичето тогава беше на 16, аз също. И за мен това беше вау, какво? Да бягаш сутрин толкова много? Току-що бях прочел книгата на Дейвид Гогинс и бях започнал и аз да бягам, но бягах съвсем малки разстояния. По 500 метра, може би километър макс. И тя всяка сутрин бягала 5, а тя е момиче, аз съм момче, нали? И аз твърдя, че съм много физически способен. Затова и казах, утре сутринта ще избягам повече от теб. На сутринта, макар и че не бях успял да спя много, защото бях легнал късно, станах в 5 сутринта. Въпреки че бях на около 4 часа сън, веднага си обух обувките и излязох навън. Не знаех колко ще бягам фактически. Първоначално идеята беше да бягам повече от 5 км. И започнах. Тръгнах, бягах, стигнах до парка. Това е нагоре-долу 3 км от моя дом. Оттам насетне продължих да бягам. И тогава не знам какво ми дойде. Не знам дали беше този състезателен дух, или беше пък, може би, моите вътрешни демони, но просто ме изби на ярост. И продължих да бягам. Около 6 км тогава вече се чувствах все едно не мога да продължа. Краката ми са бодути изключително много. Болят. Всяка крачка се чувства все едно. Коста просто влиза иззад отставата. Боли, не мога да дишам. Трябва да тръгна наобратно. И тогава точно слушах подкаста на Дейвид Гогинс, който точно в този момент беше казал: когато се почувстваш все едно не можеш да продължиш повече, все едно трябва да се откажеш, все едно всичко е загубено, тогава си само на 40% от лимита си. Когато чух това, не знам каква беше енергията, която ме изби, но усетих просто как можех да превъзмогна болката, как в този момент беше предизвикателство за мен да видя дали това, което казва той, е вярно. Дали мога да избягам още 2 пъти и половина на това, което съм избягал. Затова продължих да бягам. Бягах и след още 2-3 км болката изчезна. До 13-тият километър. Тогава вече не можех да продължа. Гласовете отново се върнаха, крещяха в мен. Опитвах се да ги избягвам, но те продължаваха да блъскат. Затова тръгнах наобратно към нас. Бях преценил, че ще бягам, дори да стигна до нас и дори да се чувства все едно не мога да продължа, щом съм пред нас, ще продължа да бягам, докато не мога да вървя, докато не трябва да пълзя през входната ми врата. Бягах. През цялото това време не съм спирал за една почивка. Имах една бутилка с вода, литър и половина, не я бях изпил обаче вече на 10-тия километър. Последните 7 бях чисто дехидратиран. Накрая стигнах до нас, на 17-тия километър и половина.
когато просто паднах на земята. Точно пред входната ми врата. Почнах да пълзя, опитах се да се изправя и подпирайки се за стената стигнах до асансьора, където просто седнах на земята. След като асансьора стигна до 5-я етаж, тъй като чак сега за първи път спирам да се движа, не можех да стана. Звъннах на нашите, вече беше нещо от сорта на 8 и нещо и те ми помогнаха да вляза вътре в нас. Вкараха ме в банята, изкъпах се, но болеше много и все пак бях толкова доволен от това. Удоволствието, което изпитах от всичката тази болка, не може да бъде описана. Защото знаех, че съм постигнал това предизвикателство, което сам си поставих. Спечелих. Избягах 17 км и половина. Похвалих се на Боряна същата вечер. И тя каза, че съм луд. Тя бягала 5 км всяка сутрин, но си взимала почивка между всеки километър. Понякога ги вървяла. А аз, психопата, реших, че ще избягам 17 и половина без никаква подготовка. Тогава впечатлих себе си. Тогава казах, че каквото кажа, че ще направя, наистина мога да го направя и наистина ще. Това е мисленето на победителя. Победителя знае, че щом каже, че ще направи нещо, то трябва да го направи. Значи, щом има нещо, което не може да прави, може да си го постави като цел и да го постигне. Вижда всичко като предизвикателство. И точно това го прави толкова забавно. Защото щом веднъж успееш, си казваш, колко всъщност мога да постигна. И точно това целя в момента. Да достигна този пик, където отново мога да впечатля себе си. И където отново мога да чуя този въпрос през болката. Колко още мога да постигна? Затова спри да гледаш на проблемите си или спри да гледаш на предизвикателствата като нещо лошо. Те ти позволяват да израснеш, да впечатлиш себе си. Да покажеш на себе си колко можеш всъщност. Представи си какво самочувствие изгражда това. Всеки един твой проблем да бъде предизвикателство, което просто трябва да преминеш. И щом го направиш, си постигнал нещо ново, което досега не си знал, че можеш. Това е урокът ми за днес. Гледай на твоите проблеми като предизвикателства. И тогава ще почнеш да мислиш като победител. Както и да е. Как се чувствах вчера? Да ти кажа честно, първата половина от деня беше прекрасна, дори да не бях свършил никаква работа. Но втората половина като цяло просто ме съсипа отново. Работата става прекалено много. Умората става прекалено много. Не е физическа, както я очакваш. Не е като тялото ми да не може да продължи. Тялото ми може, но психиката ми не може. За всеки ден става все по-трудно и по-трудно да изпълнявам тези навици. Става по-трудно и по-трудно да стана от леглото си. Защото умората се насъбира отново и отново и отново. Не съм имал почивен ден от 9 дни. Четвъртък чак ще ми е почивният ден, а днес е неделя. Но тази седмица ще имам 2 почивни. Така че просто трябва да издържа. А след това заминавам и най-накрая ще се прибера. Но умората е толкова силна. Не знам как да се справя с нея. Не знам как повече мога да си почина от това. Така че може би вече просто е периодът, в който трябва просто да натисна, без значение колко боли. Просто трябва да издържа до края на Австрия. Защото след Австрия няма да е толкова трудно. Няма да съм толкова уморен. Просто трябва да издържа. Както и да е. Ако имаш някакви въпроси към мен, напиши ги долу в коментарите. Също ще съм много благодарен, ако харесаш, абонираш се или споделиш това видео. По този начин помагаш на мен да постигна моята мечта. Също помагаш на повече хора да достигнат това съобщение и да подобрят техните животи. Аз съм Атанас Желев и помнете, мъчете се сега, за да се радвате по-късно. Чао!